феновете на Леверкузен скандират Лено, Лено, Лено. Томас Мюлер е първи. Лено иска топката да бъде поставена в точно определено място. Очевиден е стремежа да изнерви Мюлер. Първа дуспа. Гол. 0-1. Томас Мюлер от първата секунда бе изключително уверен в изпълнението си. Много интересно, през цялото време гледаше къде е вратаря. В нито един момент не погледна топката. Вижте. Това е нещо, което наистина е важно. Изключително уверен в начина, по който отиграва положението Томас Мюлер. В нито един момент от засилката не гледаше топката. Сега Дърмич. Първа дуспа за Леверкузен. Нойер е вътре във вратата. И Нойер спасява. Когато ще стигне до това вратарят и да решава нещата, Байерн пак има предимство. Просто Мануел Нойер е страхотен. При това тук дори не му бе необходимо да излиза пред гол линията. Следващия изпълнител е Левандовски. Левандовски сигнал от арбитъра. Много стабилно изпълнение. 0-2. Баварците вече с добро предимство. Гвардиола. Имам съмнение, че гледа дуспите. Ларс Бендер. Много точен. Леверкузен вкарва първата си дуспа. И отново възгласи Лено, Лено, Лено. Чаби Алонсо. Алонсо е печелил купата в Испания и в Англия. Сега иска да я спечели и в Германия. Да видим изпълнението му. Един от техничните играчи. Никакъв проблем. Прати в грешния ъгъл. Бернт Лено. Сериозно предимство вече има Байерн, но до края остават две дуспи. Гонзало Кастро е за топката. И той бележи. Резултата става 2-3. Кой е следващия изпълнител за Байерн? Дори да бъде вкарана тази дуспа от баварците, ще бъде изпълнявана и следваща от Леверкузен. Марио Гьоце. Това е гол, но Бернт Лено буквално докосна топката. И
тук вече, ако играчите на Леверкузен пропуснат, това означава, че Байерн ще бъде на полуфинал. Кой ще поема отговорността? Чалханово. Той влезе като резерва. Той пропусна в Мадрид. Сега трябва да вкара, за да запази Байер в турнира и го прави. Решителната дуспа за Байер. Нойер свърши своята в началото, спасявайки дуспата на Дървич. Сега въпросът е кой от баварците ще завърши изпълненията. Тиаго е човека, който е призван да прати Байерн на полуфинал. Почти година извън игра с контузия. Тиаго срещу Бернт Лено. Това е гол и Байерн е на полуфинал. Баварците показаха търпение и в крайна сметка при изпълнението на дуспите един спасен удар от страна на Мануел Нойер свърши работа, защото останалите изпълнители бяха точни. 5 вкарани дуспи за баварците и те са на полуфинал. Бернт Лено не е доволен, но в крайна сметка Леверкузен игра добре, успя да удържи Байерн, един отбор, който си слави